Ето ни на поредния кладенец. Сутринта бехме на една шахтичка да я изградиме и веднага се местиме на кладенче. 10 метра кладенче, чакай да видим дъното какво е. Дъното е кално и има точно 10 см вода. Сега ще изхвърлиме. Ще изхвърлиме и започваме почистването. Ах, красота! Ого, 3 метра напред хвърля. Така, какво ще ви покажем и резултати. Края му се виде. Ето какво изкарахме. Една каручка, некъде. Обаче много твърд песък, не мога бутна с крак. Не значение, важното, че свършихме работа. И така, който има нужда от почистване на кладенци, може да ни се довери. Идваме колко се може по-бързо, за да не бавиме клиента. Работиме колкото се може по-бързо на самия кладенец. И така. Почистваме кладенци, изкопаваме септични ями и още доста неща. Може да влезнете във Facebook и да прегледате. Живи и здрави, и ние след малко прибираме и си тръгваме, че утре пак ни очакват кладенци.